Здравейте хора, аз съм Габо PTV и това е кандидатура за Evilcraft, както най-вероятно сте забелязали от заглавието. И започвам по същество. Аз съм на 12 години, от София, казват ми Габо. И знам, че по принцип не приемате хора на тази възраст. В смисъл, че приемат по-големи. Което не мисля, че трябва да е много важно. И затова реших да направя тази кандидатура. Защото видях, че се завръщате отново. То всъщност беше преди 4-5 месеца, но когато го видях, бях доста щастлив. И реших, че всъщност е достатъчно време, че да може още да се присъединя и да наваксам, ако ме приемете. И построих тази къща за кандидатурата. Ето сега ще ви я покажа и отвътре. Тя отвън изглежда доста голяма, но реално тя е доста малко отвътре. Нали, няма нищо съществено. Освен ето тази тераса и ето това нещо, което седи над библиотеката, която въпросната библиотека е нещото, заради което построих тази къща всъщност. Аз опитах да снимам туториал, но не ми се качи целият клип и това е заради тъпата програма, с която снимам, но тъй като не ми се налага да снимам доста по-дълги клипове и ако ме приемете, ще започна да снимам по-дълги клипове, ще използвам друга програма и няма да срещам този проблем повече. И за това направо ще ви покажа и се надявам да снимам този клип като туториал някой път. И да, това е стаечка с честове, в които може да си държите нещата. Нещо като таен честрум, който може да е, нали, значително доста по-голям. Но не мисля, че има нужда точно сега да правя по-голям. Просто колкото да има честове вътре. И искам само още да ви кажа, че Evilcraft е причината да почна да играя Minecraft, защото имах приятели, 2-3 в моя клас, които играеха Minecraft и ме караха и аз да почна да играя. И аз от началото мислех, че тази игра е глупава, но те започнаха да ме подводяват. И аз реших да видя в YouTube за какво става въпрос. И попаднах на един клип на Evil, който доста ми хареса и около година започнах да гледам клипове на геймплей в Evilcraft. И реших и аз да започна да снимам, т.е. да играя. И мисля, че това е достатъчно, за да не става прекалено дълго кандидатурата. И да ви кажа само още, че се надявам да ме приемете. Аз бях Габо PTV и това е всичко.